Поръснала съм с филмите за Индиана Джонс, а това е нашия Индиана Джонс. Още веднъж аплодисменти за господин Хаджи Ангелов, наистина, но мога да го слушам денонощно. Сега, освен че съм впечатлена от тази легенда, ще се припознавам и с императрицата, така че за мен днес е още по-специален ден. Но съм вече нетърпелива да ви представя първите участници. Днес ще чувате доста често моето либе, защото ние малко скромно започваме, но с минаването на часовете ще започнем така да наблягаме на този момент. Ние всъщност днес имаме и рожден ден. Така че тук в Вълчин, сме дошли, постарали сме се от всички места, на които имаме семейства на моето либе, да дойдем и да уважим празника ви, да покажем богатството на носиите и богатството на българския фолклор, ще се отнася до танцовото изкуство. Първата група...